Над 550 елитни български животни ще участват в 16-то издание на Националното животновъдно изложение. То ще се проведе на 16 и 17 септември, а домакин на събитието отново е Сливен и изложбените площи до разклона за село Мечкарево. Организатор е Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдството и Министерство на земеделието с подкрепата на Държавен фонд земеделие. Най-многобройни ще са животните от овцевъдството и козевъдството – 400 от 38 породи. Говедовъдството ще бъде представено с над 120 животни от млечни, месодайни и автохтонни породи. Ще бъдат представени животни от цялата страна, най-добрите животни, избрани от специалисти, зооинженери, които работят в развъдната организация, в развъдните организации. По този начин те ще презентират и собствената си работа, собствената дейност и техните фермери. Защото най-важното е животното да бъде отгледано от фермер. Всяка година има щандове и на различни фуражни фирми, които предлагат фуражи, добавки към тях, семенен материал, така че също и техника, която е свързана с животновъдството и с развъдната дейност. Така че ще има обособени щандове, на които всички фирми ще изложат новите технологии, които предлагат на българския пазар. На изложението ще може да се види връзката между фермера, развъдната организация, бизнеса и широката общественост.